Добре, още отново следващият ни герой се откроява в българската футболна действителност. Мненията за него са разнопосочни и често даже двете крайности или вярват в футболния му гений, или го заклеймяват като посредствен треньор. Не знам, той е много млад. Предизвиква дискусии почти след всяка своя поява в медийното пространство. Изказванията му са пресметнати и почти най-важното е между редовете. И на Димитър Пенев е така, мога да го кажа с чисто сърце. Затова и често пъти остава неразбран. В следващото интервю се опитахме да свалим маската в Урина Иванова и среща с треньора на ЦСКА с звучното име Нестор Ел Маестро. Още с пристигането си той привлече сериозно вниманието на футболната общественост към себе си. Първоначално с името си. Нетипично както за британския му паспорт, така и за сръбските му корени. ЦСКА представи новия си треньор – Нестор Ел Маестро. После с визитката си. Никога не е бил професионален футболист, но има солиден опит като помощник треньор в Бундеслигата и Австрия и тона не връсна за стандартните разбирания възраст. В дебютния си сезон като старши треньор извежда Спартак Търнава до титлата 50 години след последния спечелен трофей. Що за човек и треньор всъщност е настоящият наставник на ЦСКА Нестор Ел Маестро? Въпрос, който с еднакво любопитство се задават медии, фенове и опоненти. Но за да стигнем до отговорите, простички и без клишета, е трябвало първо 3-годишният Нестор да се влюби в футбола. Родното ми място в Белград е на метри от малък футболен стадион. Отбора се казваше Цървена звезда, но не истинския, а тим от пета дивизия. Когато бях много малък, с приятелите ми от квартала гледахме тренировките и срещите на отбора и въпреки, че бяха в пета дивизия, на нас ни се виждаше като нещо голямо. А първият истински матч, който гледах в Белград, беше отново на Цървена звезда, но истинския клуб. А в крайна сметка, кой е любимият ви отбор? Цървена звезда в първа или в пета дивизия? Баща ми беше фен на Цървена звезда и както е случая тук с ЦСКА и Левски. Любимият отбор не е нещо, което си избираш. Това е нещо, с което се раждаш. Но когато започнеш да работиш в футбола, губиш тази романтика. През 92-а година, след като истинският Цървена звезда става шампион на Европа и след като започва войната в Югославия, семейство Евтич, каквато е фамилията на Ел Маестро по това време, се мести в Обединеното кралство. В ученически пансион, без да знае и дума на английски, Нестор намира общ език с новите си приятели. Говорят си чрез футбола. Бях едва на 8. Знам, че в началото не ми беше лесно. Спомням си, че играхме много футбол в междучасията и вечер след училище. Всички бяха фенове на Манчестър Юнайтед по това време. Това беше най-големият отбор тогава и макар да бяхме на 800 мили от тях и никой да не беше стъпва в Манчестър, ние бяхме техни фенове. 10 години по-късно, потопил се изцяло в британското общество, Нестор решава да смени името си. В Англия смяната на имената не е такова табу, каквото е тук. Наистина много хора го правят и е много лесно да се направи. Може да го свършиш за един ден, но когато исках да сменя името на акта си за раждане в Сърбия, разбрах, че е почти невъзможно. Всъщност аз промених името си два пъти. Първия път беше защото не исках да имам сръбско име. Когато бях на 17-18 се срамувах от него, но сега се срамувам от това, че тогава ме е било срам. Бях малък и подвластен на влияние. Поддадох се на цялата пропаганда. Сърбия и това да си сърбин не беше най-хубавото нещо на света през 90-те. Нямам мнение за това какво точно се случи през 90-те, кой е бил прав и кой грешен, но начинът по който беше представено на Запад или поне в Англия, беше, че ние сме агресорите, лошите хора, които предизвикаха гражданска война и заради които много хора страдаха. Имахме жаден за кръв диктатор, чието име завършваше по същия начин като моето. Затова го смених. Не се казвах Джон Смит, а нещо като Джон Смит. Просто нормално британско име. А защо не искате да споделите как сте се казвали? Ами, искам да запазя нещо и за себе си. Не искам хората да ме наричат така, а и се казвах по този начин едва 2-3 месеца. Но не беше Джон Смит, както писаха вестниците, а нещо друго.
Но много скоро след това съжалих, почувствах се странно, фалшиво. Въпросите не спираха. Рано или късно приятелите ми се запознаваха с родителите ми, например, или нещо друго се случваше и те така или иначе разбираха, че не съм точно британец. Така че беше лоша идея. Добре, а как убедихте и брат си Никон да си смени името? Не го убеждавах изобщо. Той беше на 7. Трябваше да убедя родителите си да ми позволят да му сменя името, защото те трябваше да подпишат документите, не брат ми. Да, това беше следващият ми въпрос. Как реагираха всъщност родителите ви? Да, с тях и досега се шегуваме за това. Името на семейство Йефтич умря с мен и брат ми. Не си спомням вече, но трябва да съм ги заблудил по някакъв начин, защото те все още са си Йефтич. Може би не са разбирали какво точно правят. След 2 смени на името си, британски паспорт, сръбско семейство и пребиваване в над 6 европейски държави, 26 години след първата раздяла с Сърбия днес, Нестор Ел Маестро се възприема по-скоро като гражданин на света. Определям се като британски гражданин, но със сигурност наясно съм със сръбските си корени и близостта, която имам към Сърбия. А ако ме питате къде е домът ми, домът ми е във Виена, защото живея там със семейството си от дълго време, въпреки че нищо не ме свързва с Австрия. А като какви искате да се самоопределят децата ви и като цяло на какъв език си говорите в семейството? За децата ми положението е още по-странно, защото са родени в Германия, но с британско гражданство, а никога не са ходили във Великобритания. Не говорят и английски, защото по това време живеехме в Германия. Съпругата ми от Сърбия, така че говорим основно на сръбски от дома, но много често те си говорят и на немски помежду си и с мен. Нямам проблем с това. Стига никога да не забравят сръбски език и корени. Добре, нека ви дам една треньорска задача. Ако можехте да имате в отбора си най-добрите футболисти на света, как би изглеждала стартовата единесеторка и в каква схема бихте играли? На вратата Дехея. Харесва много Нойер, но в момента не е в най-добрата си форма. А моят отбор трябва да победи. Жорди Алба ляв бек. Ако гледахте последното Ел Класико, той беше феноменален. Не само най-добрият ляв защитник в света. Той изглеждаше като най-добрият футболист изобщо в света. Бодуров и Божо, двойка централни защитници, защото... Не, изчакай. Статистически те двамата са най-добрите в Европа в момента. Чето го някъде, не знам дали е вярно, но със сигурност играят много добре тази година. Алвеш, десен защитник. Това е скучно, всеки ще го избере. В средата Бускетс трябва да играе, разбира се. Иван Ракитич, защото е фантастичен и ми е приятел. Лука Модрич, официално най-добрият играч в света, трябва да играе. Суарес и Меси напред и вляво. На хартия всеки би избрал Неймар, но той също не е в отлична форма, така че ще се спра на Челханоглу. Той е фантастичен играч, някой с когото съм работил и харесва много. Какво е победител в Шампионска лига да ви препоръча за треньор на един от двата най-големи клуба в България? Гриша Ганчев ми каза още отдавна, че са приятели с Любко и са говорили за мен преди. Любко беше мой инструктор, когато изкарвах треньорски лиценз. Беше доста строг към мен. Каза ми няколко пъти, че от мен няма да стане нищо, но може би това беше неговия начин да ме мотивира или може би просто ми се подиграваше, защото бях най-младия в групата, на 27-8. Честно казано, малко се изненадах, като разбрах, че ме е препоръчал. Все пак всички знаем кой е Любко Петрович и какво е направил за футбола в Югославия по онова време. На по-късен етап в живота си имах не DVD-та, а VHS касети с победата на Цървена звезда в Шампионската лига. Така че той е много специален човек и да каже нещо хубаво за мен е специална чест. През юни Ел Маестро поемат има на ЦСКА с една цел – да повтори миналогодишния успех от Словакия. Но българската действителност се оказва по-сурова от очакваното. След убедителното представяне в Лига Европа, той спечели любовта на феновете. След двете загуби от Лудогорец и Левски, усети бързо променящия се футболен климат у нас. Не съм напълно имунизиран, но не се чувствам наранен. Искам да съм нещо като студент за цял живот. Обичам да изучавам филми и музика, литература, но също и медии.
И си обяснявам причината, заради която съм толкова критикуван. За да функционират медиите, особено в футбола, се нуждаят от добър и лош герой. Първенството този сезон е доста скучно, защото и трите големи клуба се представят добре. Сега всички сме толкова близо, че ще имаме доста спорвано състезание, така че медиите ще създадат от само себе си герой и злодей. Те избраха да направят Левски героя, а ЦСКА и мен конкретно злодея. Разбирам, че не е лично и че не е защото наистина мислят, че сме толкова зле. Когато Делио Роси дойде в Левски, каза, че атрактивният футбол печели сърцата на феновете, а добрата защита печели шампионати. В ЦСКА защитната линия е една от най-стабилните в момента. Но пък феновете искат повече по отношение на атрактивността на играта. Вие съгласен ли сте с мнението на Роси? Не знам, но мога да ви кажа друг анекдот от Сан Паоли, бившият треньор на Севиля и Аржентина. Той разказва следното. Излязох на среща с красива жена за първи път. Изглеждаше фантастично. Заведох я на вечера, след това отидохме на бар. Купих няколко бутилки шампанско и си говорихме до 4 сутринта. И тогава дойде един мъж, заведе в туалетната и правиха любов там. А след това се прибра. Почувствах се добре, защото имах по-голямо притежание от другия. Прекарах по-дълго време с нея. Ако погледнем отборите, които са с голямо притежание на топката, като Манчестър Сити или Байерн, когато Гвардиола беше там, имаше мачове, които бяха невероятно интересни да се гледат, защото концепцията се получаваше до съвършенство. Но имаше и срещи, които са по-скучни, отколкото можете да си представите. А вие самият, опитвате ли се да провокирате съперниците и различава ли се медийният ви образ от това, което всъщност сте? Не се опитвам да провокирам никого нарочно, но добре, ще ви кажа. Всеки е различен характер с различна психология, нали така? Аз лично се нуждая от малко конфликт, за да бъда в най-добрата си форма. Така че признавам си, понякога, когато водата е прекалено тиха, може би ще създам някакъв конфликт, който не е реален, но аз се нуждая от него, за да съм на върха на способностите си. Не създавам този медиен образ нарочно, но съм различен човек в личния си живот. Много по-затворен в себе си, не говоря много. Наслаждавам се на простичките неща в живота. Simple things in life.